Джуджев за оказаната ми огромна чест и покана да работя за един от най-титулованите обичани клубове в България с истински верни фенове, на които всеки отбор в света може да завижда. От днес нататък Ботев Пловдив се превръща в моя лична мисия, а тя е да изведем отбора до, до нови върхове и да го върнем там, където на мястото и в Европа. Това ще бъде пускат. Това е нещо, на което ще се посветя и ще бъда достатъчно амбициран и отговорен пред ръководството на клуба и пред всички вас. Така че още веднъж благодаря и се надявам, че много скоро ще имаме поводи за положителни емоции и разбира се ще донесем така необходимите нужните успехи и толкова желаните успехи от всички вас и от жълто-черната общественост. Така че аз днес съм един от вас и моля да бъда прият от всички, да си подадем ръка и да работим заедно за благото на Ботев Пловдив. Благодаря, господин Златев. Сега ще чуем. Започват да провеждаме встъпителни срещи, организационни срещи, неща, които са от първа необходимост. Ще направим конкретен анализ на ситуацията в клуба, организационната структура, моделите на управление. Избереме най-добрите и ще адаптираме най-добрите модели на управление. Разбира се, те ще бъдат подкрепени и с необходимото кадруване и смятам, че в рамките на следващите няколко месеца ще можем да представим и новата структура на клуба и новата дългосрочна стратегия за развитие на клуба, тъй като за мен е от изключително значение да се представи една дългосрочна стратегия, един модел, една рамка, по която дали ние като управление ще изпълняваме в следващите години не е от значение, въпросът е да се върви по един правилен, един европейски, един наложен път, което да доведе до необходимите и желаните резултати. Радио Пловдив. Любен Данчев, Радио Пловдив. Господин Златев, опитът ви като човек, който работи в Българския футболен съюз, ще помогне ли на Ботев за по-добро взаимодействие с този орган? На последните два сезона имаше няколко пъти официални оплаквания от съдийство, от отношение към по-бързо и така нататък. Вашия опит, предполагам, че вие бихте могли да го приложите за по-професионална работа за Българския. Разбира се, че ще приложа опита си, който за последните 10 години съм работил всякакви нива в структурата на футболния съюз и съм качвал стобичката стъпало по стъпало. Но искам тук да подчертая, че аз не съм дошъл в Ботев Пловдив и не идеята на собствениците и президента да идвам и да почваме да влияваме на съди, да изменяме правилници и така нататък в рамките на правилниците и нормативната уредба и документи на футболния съюз. Разбира се, че имаме необходимата компетенция, която да я приложи и да бъде в максимална полза на клуба. Смея да твърда, че съм оставил доста приятели в футболния съюз, хора, с които дълго години съм работил. Така че се надявам, че ще започне едно позитивно сътрудничество между Ботев Пловдив и футболния съюз и ще извлечем максимум от това нещо. Труд. Към господин Джиджев. Ако сте приключили с Тербел. Добре.